Общо 12 са участниците в престъпната група, действала предимно в столичния квартал Дружба. 7 от тях са с мярка за неотклонение задържане под стража, а един е под домашен арест. Техният ръководител излежава присъда в Централния Софийски затвор. Издирваните 4 души са ръководителите на престъпната група. До края на седмицата ще бъдат обявени за издирване с европейска заповед за арест и червена бюлетина от Интерпол. Разполагаме с доказателства, че е предавал разпореждането си чрез жена си, която също обвиняваме, единствената по отношение на която е взет мярка за неотклонение домашен арест от специализирания наказателен съд, включително и чрез SMS. Да, означава, че разполага с средства за връзка. Мисля, че това не е тайна за никой. Условията в българските затвори, не само битовите, но и доколко се спазват правилата. Фамилията му е Гевгирийски. Разбитата престъпна група е тази, пребила професор Стефан Станчев през април миналата година. Шефът на клиниката по ортопедия в столичната болница Света Анна тогава беше пребит, докато разхожда кучето си. След зверския побой лекарят загуби едното си око. Според информация на прокуратурата, ръководителят на групата не е останал доволен от лечението на негов близък. Преди да бъде убит началник смяна Янко Янев от Софийския затвор, по данни на прокуратурата е имало поръчка за още 3 надзиратели.